приятели, това е първи. Приятели, това е четвъртия епизод на проектите на Майнкрафт. Както ви казах, ще играем този сървър. Имаме енчантати неща. И така. Абонирайте се за канала ми, ако искате този клип, ще е къс. Или не знам, чакай. И така, момчетната броня. И така, назирате всички зрители, които те гледат. И които харесват поредицата, може да се направи синя вълна. Вълна. Имам демана кирка. Чакайте малко. Който иска ме гледа как играя Майнкрафт. И така, приятели. Съжалявам за този шум, но този епизод го снимам в училище. И децата крещат. Трещат. Казва ми на 100 лева. Нещата. И така. И така. Тока ми ще сложи глед. Да, може да отчупваме само това горе. Какво си имаме тук? Винаги се връщат на местопрестъплението. Хоп. И така, приятели. Следващия епизод ще бъде с брат. Просто сигурно ще му кажа той да води поредицата, защото на мен ми е много трудно. Даже сам ми е много трудно. Е така, забравих шугарки. О, телепорт. Брат, може да намерим. Сега му продължи идеята за телепорта. Да видим дали ще подейства таман. О, и така, много простете ми за този шум. Знам, че имаме епизод точно днес. Минаха месеци, седмици, година. Минат седмици, откакто не съм снимал епизода. Направо сега ми стана интересно да снимам. Ама какво да правя в този... Свървам всичко. От каквото умеш? От тая. Това е поредица. Снимам. И така, приятели, ако искате да си се направя. Тихо, да. Това е четвърти епизод. Добре. И така, приятели, съжалявам за това говорене на моят приятел. Да си! Кажи здравей. Абе, това го качвам в интернет. На това казвам. Какво ще да направя? Нали, Георги? Може да се Имам две златни кирки в честа. Имам и диамантена кирка в мен. Ама... На кой игра? На Майнкрафт. Сега какво? Сега какво бе? Тихо сега бе. Сега, приятели, се злям с това разговор. Сега с това разговор при мен. Я го накъде почи да не се връща. Да? На оцеляване? Да. Ако игра на креатив, не мога да отварям съндъци, да, не мога да енчатвам неща. Айде сега нещо друго. Да. Готово. Дай го пусна Георги. В лицето. Готово. Сега дай свет на Георги. В лицето. И така, приятели, направихме си столбички. Айде. Кико, влезиме. Сигурно? Да.
бе, да. Не усетих нищо. Ама слабо. Сега. Така, приятели. Събираме дърво с моята Арен Каркил. Сега нищо. Айрамен, шатната кирка. О, е така. До скоро.